Знаехме как да се облечем за романтична вечеря. Но ако обаче на Свети Валентин сте решили да си останете с половинката у дома, сега ще ви покажем как да изненадате с лесен коктейл любимия. Здрасти, сега ще ти предложа два коктейла. Един за нея и един за него, за да може ти да изненадаш твоя любим. Първият се прави в чаша за вино. Първо слагаме лед, горе-долу до половината. Това е вермут, който е на алкохолна основа, с портокалови кори и билки. В него слагаме 75 мл, като горе-долу броим до 5. Така ще стичат горе-долу толкова милилитри. След това добавяме шампанизирано вино или шампанско в по-добрия случай, като доливаме директно отгоре, така че да се изпълни чашата горе-долу ето така. Това силно алкохолно питие ли или не? Не е силно. Горе-долу градуса около 11% алкохол, така че мисля, драмата ще бъде от един коктейл. Доста по-добре от мъжа. След това гарнираме с един резан портокал и разбъркваме, така че алкохолите да се смесят добре. Разкажи сега за твоите титли. Разбрах, че имаш такива. Да, аз се занимавам с шоу-барманство, което е изцяло основано на хвърляне на бутилки, забавление на публиката, игра с музиката, с публиката, изграждането на напитки своевременно и общо взето начин на работа, който да бъде по-атрактивен и по-различен от стандартите, които са обосновани. Занимавам се с флеер горе-долу вече около 5 години. Имам повече от 19 състезания в България, едно в чужбина. Имам доста награди. За момента нещата се движат добре и мисля да не спирам да се занимавам. Сега ще ти покажа един коктейл, който е за него. Той е доста по-силен и доста по-мъжки. Пак започваме с чашата. Добавяме лед горе-долу до половината. Първо сипваме първия алкохол, който е бърбан. Сипваме горе-долу около 50 мл. В случая може и малко повече, за да е схванен мъжа на различни начинания. Втората напитка, която слагаме, е бадемов аперитив. Доста хора са запознати с него, доста време в България има тези неща. От него слагаме също 50 мл. Разбъркваме леко коктейла, така че да се смесят добре съставките. След което гарнираме с един резан лимон, ето така. Нашият коктейл за него е готов.